Дни след нахлуването на двама мотористи в столичен мол стана ясно кой е вторият любител на адреналина. Това е европейският шампион по мотоциклетизъм Ангел Караньотов. Пред BTV Караньотов се извини на всички, които са били в магазина и гарантира, че опасност за тях не е имало. На младежа е повдигнато обвинение за хулиганство. На приятеля му, който вече прекара денонощие в ареста, също. Направихме го по-скоро, за да има едно хубаво клипче спомен. Колко обиколки направихте вътре? Изобщо не е имало обиколки, един тигел, цялото това нещо. От къде до къде? От етаж -2 и гледахме през главния ход. Осъзнаваш ли, че можехте да убиете някой? Гарантирам за безопасността. Малко нескромно звучи. Може би това е единственото нещо, в което съм сигурен, че по никакъв начин, каквото и да се случи, не може да нарана никой. Ние обиколихме мол, видяхме колко хора има. Имаше хора, които спираха минувачите по ескалаторите, за да няма хора. Защо едва вчера си отишъл в полицията, а не се предаде по-рано, когато беше ясно, че ви издирват? Бяхме на състезание в Румъния. Пратихме наш адвокат да каже, че при първа възможност, когато стигнем в България, ще отида. Така и направихме. Извинявам се, ако на тези хора, които са били в мола, ако в момента някой от тях ме гледа, казвам ви, нито съм искал да ядосам някой, нито съм имал нещо предвид. Спонтанно чувство, детинска работа, айде да влезем в мола. Безотговорна постъпка, но той едва сега разбира какво е нарушил административно. Той всичко за него е шега на тези години. Идните дни на Ангел му предстои да се яви на световното по мотоциклетизъм. За BTV новините, Мариета Николаева.